Основната дейност на фирмата е строителство и монтаж на соларни паркове в България и чужбина. Като по-голямата част от дейността я развиваме в чужбина, поради това, че там има големи проекти, в които можем да осигурим работа и заетост целогодишно на нашите служители. Eclipse Energy предлага всички строителни услуги по изграждането на фотоволтаичните централи, като започнем от подравняването на терените, обособяване на зона за разтоварване, строителни монтажни работи, електроинсталациите, измервания и всички протоколи, които са нужни за въвеждане в експлоатация. В продължение на години работихме, за да наложим марката и името на Eclipse Energy и да ги направим разпознаваеми. Успехът на Eclipse Energy се дължи на това, че е семейна фирма и всеки един от нас вложи своите усилия да превърнем компанията в водещ пазарен лидер в България и Европа.